Средствата, които отпускаме днес, Стара Загора 575 954, за реконструкция на същата сграда за нуждите на професионалната гимназия по компютърни науки и математически анализи, и Стара Загора 35 36 000 за строеж за нова детска градина в квартал Възраждане. Общо 136 проекта са одобрени миналата година. За новите детски ясли и градини и надграждане на съществуващите са одобрени 89 предложения. Предвидено е 41 училища и 6 професионални гимназии да получат средства за нови сгради, учебни корпуси, реконструкция, надстрояване и пристрояване на съществуващите. А на 13 януари, помните, отпуснахме първите близо 2 млн. лева по линия на 3-годишната програма.